Контингентът от близо 100 души включва военнослужещи от националния поддържащ елемент, щабни офицери и два взвода от маневрената рота, чийто личен състав е от 4-ти артилерийски полк в Асеновград и от 101-ви алпийски полк в Смолен. Контингентът наборява около 100 човека от 6 формирования в българската армия, като над 90% от военнослужащите са от сухопътните войски. Личният състав ще бъде дислоциран в регионално командване Запад, Косово, и ще изпълняваме задачи като охрана на манастир, охрана на база и патрули. След повече от месец интензивна подготовка на полигон Корен се проведе сертификационното учение. За времето от 12 август до 22 август проведохме занятия и повишихме своята подготовка, като отработихме учените въпроси охрана на обекти, охрана на база, патрулиране по вътрешен периметър на базата, външен периметър на охраната, самостоятелни патрули, изграждане на временни контролни постове, на наблюдателни постове, в които тези задачи ще изпълняваме в района на мисията. Военнослужещите от контингента демонстрираха способностите си в отиграните сценарии и получиха от комисията оценка боеготов. Комисия, ръководена от мен, оцени способностите, като процесът беше структуриран, предварително уточнени и зададени стандарти на подготовка, които те демонстрираха като умения. Като цяло комисията това, което оцени, удовлетворява изискванията, бяха проверени способностите на формиране за действие в екстремални условия и показаха необходимите съответно качества за изпълнение на задачите. Оценката на формированието от оценяването е готов за изпълнение на задачи. Официалното изпращане на контингента ще бъде на 2 септември в Асеновград.